Европейската титла на Русия, те попропуснаха някои от стартовете за Световната купа. В други, в които участваха само те, други конкурентки не участваха, както беше в Пенза. Но при всички случаи победата на Русия на това европейско първенство е ясен знак, че рускините нямат никакво намерение да предават олимпийската титла, която притежават в последните години от Сидни насам. Така е. Последните няколко години на световните първенства единствено италянките успяха да вземат медалите от тях, но като цяло продължават да доминират. Точно така. Ето да видим италянките, съчетанията от миналата година, както коментираха тук по време на Световната купа всички специалисти от миналата година, но за това пък добре изработени. Да, наистина много красиво съчетание, вече го знаеме. Изключително динамично, сложно и наистина факта, че вече втора година се работи, го прави по-лесно за гимнастичките. Единствено, може би това, че всички го познават, не е в техен плюс.